Здравейте хора! Аз съм IceDiceBG и това е трети епизод на Minecraft Pocket Edition. Си говорим така за две теми. Едната, която ще е малко така, може би. В смисъл и двете са добри, едната не е баш добра, но така. Само включа на First Person и ще седим пак. Така. Момента първа, едната новина, нали, така тема за днес е това, че ви обещах, че ще ходим на шопаване Латала и естествено втората новина е, че баба ми от Италия си дойде, което нали е доста приятно, това е за мен. Надявам се да мога да измусна нещо, с което да ми помогне за канала. И се радвам, нали, ако стане. Да разгледаме тази неща. На тази мисля, че скоро ще се стане. Само да гледаме слънцето. Окей, слънцето рида там, Найс. Да видим после. Така, слезем тук, понеже видях такова. Надали се коли трябва. Не виждам зомбата. Което ми допада. Извинявам се, малко съм съсредоточен, нали, понеже да не ме убият, и също така, нали, не игра, смисъл слаб съм. Сигурно не мога правя, нападне зомби, нали, няма да мога да се защита сигурно. Но, нали, смисъл, ако не падне така в гръб, пътник, но мисля, че за сега това е добре. Така че скоро се стъмни. И няма смисъл да бъда надалеч от моята къща. Да, баба ми не се върнал от Италия. Радвам се и днеска още един път ми. Нали си съм нава дали ще гледа този клип дел ми, но ако гледаш на дело, ще гледам всички да. Все така да бъдат, нали, да подаш подарък за гости. Да, не важно да всички да. Нещо, което искам да казвам, че имаш така един спор в един чат в Суди. Едни се правиха на големи, ама не им се получи. В смисъл, едни се прави много, нали, окей, браво момент си, нали, няма ви казвам, само ще кажа, че единия, който се правише на умен и видиш само на майка си с нас дори. Аз нищо съм казал, той обижда на майка ми. Кой ти каже, брат? Ще ти каже името Ангел, нали? Да, ти си ангел. Гледаш този клип и ми умре, бе. А не пука за тебе. Ти е така просто идеи, в този разговор, дори не са наши за теб. Но ти явно може да подкрепиш, не знам, приятел ли ти е този или не, но да, ти ще да го подкрепиш, да го обидиш на майка. О боже, ти дори не знаеш коя е майка, не знаеш дори къде живея. И ще се върна след малко. Да, майка ми звънна. Голяма работа. Между другото, почна да вали.
9. Мисля, че няма да заспане. Да, 10 минути. Още не да заспане. Найс. Честно, не искам да оставя тя етри, където не ми трябва. В този случай е това. Това дърво не ми трябва, семето не ми трябва, ябълката не ми трябва така. Гадно е като го наистина гадно. Ще имам фона мина. Аз между трябва да се подготвяща. Трябва да се подготвяща да правя торчове. Е така. Стига колко останахме след комбат. Как бе? О, боже. Хайде бе. Обрат. Да, явно ще замърна като легнем вече. Добре, не ви трябва. Явно, защото това слънце като гледам не мърда. Явно се е багнал, нали? Явно си ходим долу в къщаната. Да, трябва ни айрон. Трябва ни айрон основно за айрон керка. Другото за трябва айрон, разбира се, е броня. Още колко супер. И ето сега умирам, понеже не знам какво ме атакува. Боже, къде преле. Найс. Не знам дали е клипа, честно да ви кажа. Но... What the fuck? Какво се случва? Беше му там. Добре, ето така ще го назоря с... Изпитвам някакъв страх. Да, не се съм... Това ще е нормално. Ще е нормално. Сега вече не изпитвам страх. Не, всъщност, значи не мога да кажа, че не изпитвам страх. Живявам се в игрите. Живявам се наистина, живявам се в игрите, но съм го поставил на нормал. Не мисля, че е толкова опасно. Така че тук има айрон, да го съберем и да се умитаме. Съжалявам, епизодите ще бъдат така максимум 10 минути. Не е, защото мога да си 10 минути, мога да си сместим много повече 10 минути. Речем 20, нали, но не го правя на части, понеже телефона ми не е много як. По-скоро телефона ми е от може от Mobizena, нали. Преди, защото той не дава, не знам защо не дава да тези клипове, които снимам, да са в картата ми с памет, а в CD картата си са в пространството. И става шит. Памет толкова и тук в минута ще завърши клипа. Нямам време дори да си направя лофото. Окей, тук има още айрон, и там има още айрон, но преди, защото той